Здравейте ви, боксери, аз съм Gangster89 и това е епизод 4 на МЦА. При мен няма никой. Да. Станал съм малко по-добър. Вау. Ага, ето. Но тука 17. Даваме газ. Ето. Оу. Край ще изгора. Няма нищо. 14. Добре. Ще се разпълня и ще опитам да мина. Да го мина този мап или докъдето мога да стигна. Завойчет. Още един. И сега лупинги. Вау. Айде. Изгорах. Лупинги. Уху. Вау. Добре, уводя го. Оп. Дай. Yes. Добре. Газ. Уау. Там майче имаше поправка и заради това ще се върна. Към. И нитро, дори. Опа, нищо не видях. Към. И последен опит да мина това. Мина с тук лопинга. Не. Не, стига де. Добре. И така. Да видим. Според мен ето този ще победи. И това беше епизод 4. И ще се видим в епизод 5. Довиждане.